Добър ден, здравейте на всички! Аз съм Галя и вие сте с моите рецепти. Днес искам да ви покажа как можете да си приготвите оригиналния доматен сос за вкусните италиански спагети или паста. Рецептата, която ви предлагам, е в оригинален вариант и можете, разбира се, да замените според вкуса. Скилитки чесън, които могат да бъдат заменени с лук, босилек, олио или зехтин, каквото предпочитате. И смелени домати. Загрейте олиото в една тенджера. Прибавете скилитките чесън или лука, това, което предпочитате. В никакъв случай не нарязвайте скилитките чесън и не ги кълцайте. Трябва да ги сложите цели. В момента, в който започне процеса на пържене, прибавете смелените домати, босилека, сол и захлопете под капак. Оставете на бавен огън да ври поне 30 минути. Можете да разберете, че доматеният сос е готов, когато, като вдигнете капака, видите, че по страните на тенджерата се е образувало като коричка. Тогава вече разбъркайте доматения сос, за да може да поеме мазнината. Отстранете скилитките чесън и соса е готов за консумация. В италианския доматен сос не се прибавя нито сода бикарбонат, нито захар. Защото като врат повече време, доматите не представляват никакъв проблем за стомаха, така че това не е нужно. Киселината изчезва. Благодаря ви, че бяхте с мен и с моите рецепти. Не пропускайте възможността да се абонирате за моя видеоканал. Тук можете да намерите много полезни съвети, много оригинални рецепти от целия свят, а също така и много мои кулинарни хрумвания. Не забравяйте също и моите директни включвания. Събота, 1 часа българско време от страницата на моите рецепти Facebook. Отдолу под видеото ще ви оставя линкове към всички мои видеоканали, които рецептите не се повтарят. Всичко е различно. Благодаря ви отново, че бяхте с мен. Аз съм Галя и желая на всички ви добър апетит. Ако ви е харесала рецептата, оставете ни лайк и препратете към вашите приятели.